Та ако искате да живеете спокойно, не избирайте естествен мрамор за плод на вашата кухня. Шегувам се. Или пък не. Всъщност няма нищо по-красиво от естествения материал, особено мрамора заради неговите дамари или така известните жили. Друг плюс при естественият мрамор, а и не само при всички естествени камъни, е, че всяка фаша е уникална и вашата съседка със сигурност няма да има като вашата кухня. Мрамора е метаморфна и карбонатна скала. Това го прави и много чувствителен към пигменти. Но когато той се почисти веднага и е предварително импрегниран, нямаме проблем с повърхността. Друг материал, който е доста по-устойчив на надрастване и може да използвате за вашата кухня, е техническият камък. Тук изборът от различни цветове и шарки става все по-голям през годините. Минусът обаче е, че повечето технически камъни съдържат смола. Поради тази причина е възможно плота да се нарани, ако оставите много нагрят съд директно върху него. Друг вариант, който може да използвате за плод на вашата кухня, а и не само, е керамиката. Сравнително нов материал, който обаче разполага с различни дебелини, което от своя страна пък позволява използването му не само за плод на кухня, но и за вратички на мебели, подова настилка или стенна облицовка. Ние тук сме комбинирали плод и гръб на кухня, подова настилка и вратички на шкаф. Така имаме диалог между различните елементи в интериора. А другите плюсове са, че е много издръжлив, не се драска и не остават петна. Толкова от мен за днес. Аз ще изпия една чаша червено вино на моят мраморен плод. До скоро!